играем на Покемон Go. И добре, ще тръгваме. Не знам доколко се вижда, но ето това съм аз. И добре, да тръгваме. Добре, за сега не знам къде се гледаше, колко покемони имам. Ето, два покемона. Дрози и другия е... всъщност не го знам кой е. Добре. Сега ще тръгваме. Отиваме. Трябва да отидем до центъра. Там, доколкото знам от приятели, на центъра дават по 3 покемона. Тоест на това място не се вижда много добре, защото е слънчево. В момента вървим към центъра и се надявам да хванем покемон. За сега нищо, но по-нататък кой знае. Може да намерим повече покемони. Доколкото научих в интернет, някакво 15 годишно момче влязло в друг апартамент непознат заради Покемон Go. Нищо не се вижда. Много е слънчево. И аз едва го виждам. И научих, че когато имаш яйце на Покемон Go, трябва да обикаляш 2 километра, за да се излюпи. Не ми се обикаля в момента, но както виждате, стегнал съм се на път за покемони. И ето тук мисля, че ще се види по-добре. Ето. Сега сме тук на този път. И това имаме, но тук вече не се вижда. Покрай мен сега минаха мъж и жена, които на телефоните си, също като мен, ловяха покемони и се спряха точно до мен, защото до мен имаше покемон и аз го изтървах. Така, тук все още не се вижда, нищо не се вижда. И за сега няма нищо. Не знам, по улиците по това време на деня, 7:15, има доста хора, които са навънка и ловят покемон. Това мисля, че е по-добре, отколкото да си вкъщи, да седиш
начален на компютъра. Да си в една стаечка пригърбен. Тук поне си на чист въздух и обикаляш покемони. Тук на сянката мисля, че повече ще се види. И да. Не се вижда много добре, но... И сега в момента сме с сестра ми, виждате, тя е пред мен с колелото. И ще ходим към паметника на... Мисля, че беше Христо Ботев, не съм сигурен. Той е точно на центъра. И доколкото знам от приятели, които също ловят покемони, хората ме гледат много странно. Че там имало 3 покемона. Яйца ли какви били? Не ги знам. Сега ще проверим. И... Добре. Че можеш да минеш самичка отгоре, пак се срещнем. Там, където. Или ако можеш после там трябва да си го дигнеш. Няма ли? Отгоре ще можеш? Има покемон преси. Чакай. Там. Аз ще видя. Мисля, че хванах някакъв покемон, но избях. Трябва да чакам сестра ми на паметника. И да, хванах го. Някаква птица. Ето я. Добре. Сега ще ви покажа на 10 метра долу-горе. Се надмира паметника. Ето и сестра ми. Ето това тук трябва да е. Добре, нещо не знам какво се прави тук. Май са ги взели покемоните, така че отиваме на другото. На другия паметник. Ето това тук. Добре. Така, продължаваме разходката си по центъра. Не мога да снимам. Малко няма покемони за сега. Сега отиваме на паметник Мария Красева. Хванахме покемон. Ето този. Току-що. Пред паметника. Ето го и него. Хванах още един покемон. И сега ще го видите кой е. Ето този прилеп. Ето този прилеп. И така. В момента отиваме някъде. Не знам точно къде. Както излязох и почнах да снимам този клип, съм събрал 4 покемона. Само когато излязох. 2 едни и същи, ето ги. 2 едни и същи. И
Ето всички, което хванах. Първите 3 сега ги хванах. Тези двата. Този веднага като излязох от вкъщи го хванах. Така, да видим на къде ще ходим. Ще ходим майка с дете. Паметник майка с дете. Добре, този паметник много близо до нас. Ето къде е той. Аз не мога го видя. Ето къде е. Да отидем да видим. Хванахме нещо. Така, 10 минути са на този клип. Сега ще ходим тук на Влюбени. Така пише тук. И сме много близо до него. Сега в момента сме на площада на град Попово. Ето, дойдем 3 покемона. И така, клипа стана 11 минутки. Аз малко поспрях, защото хората много странно ме гледаха. Имам 2 яйца, едното почва да се излюпва. И това е от мен. Абонирайте се, ако ви харесва.